Току-що в магазина влезе клиентка, която ми задава следния въпрос. Кучето ми има лабрадорче на около 4 години и то не спира да се чеше. Постоянно се чеше, драпа се, каквото и храна да му дам, каквото и да му дам, не спира да се чеше. Значи веднага първото нещо, което ми изникна в главата, беше да й кажа, нали, че ако яде каквото и да е пилешко месо, каквото и да е пернато месо, дали е под формата на гранула, консерва, пауч, сурово месо, без значение, то веднага трябва да го изключи. Може би е добре да кажа, че аз не съм ветеринар, но съветвам нашите клиенти според опита, който имам до момента, според ситуациите, в които съм се сблъсквала до момента с клиенти. Няма по-хубав учител от практиката и също така голяма част от знанията, които имам, са предадени от майка ми, така че благодарение и на нея знам доста неща, свързани с домашните любимци и грижата за тях. Така че сега ще ви покажа каква храна и препоръчах. В следващото видео ще ви кажа отново за такава ситуация с клиент, който обаче при него беше малко по-сложно. Кучето му имаше кръв в изпражненията. Ще ви кажа и за него каква храна му препоръчахме, която имаше ефект, за което аз съм много щастлива, защото в крайна сметка за нас е много важно клиентите да са доволни и домашните любимци да са здрави. Сега ще ви покажа как изглежда самата гранула, ето тук ще ви прикача снимка на самия чувал, как изглежда храната. В сайта можете да я погледнете. Ето така изглежда самата гранула. Тя е много хубава, хипоалергенна, мазничка е, много добре се приема от домашните любимци, от кучетата. Храната е абсолютно беззърнена, хипоалергенна, подходяща е за кучета с всякакъв вид алергии, без значение дали е сърбеж, дали е екзема, дали е някакви стомашно-чревни проблеми, няма никакво значение, просто храната е много изчистена, висок клас е. В сайта, както казах, ще я погледнете, може да я разгледате. И тук в нашия физически магазин, тук отгоре ще изпиша точно къде се намира той, може да си вземете в насипно състояние да я пробвате. Ако не, през сайта може да си я поръчате, като имате и 8% отстъпка на всяка поръчка. Имате също така и безплатна доставка над 150 лева до офис на Спиди.